Момичета, поздравления за представянето ви в бяла. Сигурен съм, че може би сега разочарованието излиза на преден план, след като си загубил финал. Няма как, предполагам, чувството да е различно, но все пак всичко изглежда, че е със знак плюс. Отскоро играете заедно, сребърен медал на турнир от Държавния шампионат. Доволни ли сте в крайна сметка? Първо благодарим. Да, доволни сме. За нас целта беше да влезнем в четворката, да стигнем до финал и каквото стане. Радваме, че сте усмихнати и излъчвате много така положително настроение, но толкова мачове са ви минали зад гърба, че според мен няма как да приемате по различен начин случилото. Все така ли е, Ирена? Ами не, винаги има разочарование, защото винаги искаш да спечелиш и финалния матч, но така е, както казахте, отскоро играем заедно и все още напасваме някои неща между нас. И повтарям своето, нашата цел беше да играем финал, тъй като пропуснахме два други кръга, така че нашата цел е изпълнена. Щеше да сме по-щастливи, ако бяхме победили, но дай го следващия път. Следващия път. Добре, някои думи за финала. За съжаление не успяхте да влезете добре в матча, не успяхте след това да намерите ритъма си. На практика нямаше много интрига в срещата. Защо? Ами да, правихме, както казахме и между геймовете, правихме много грешки, не си отиграхме нашите топки, бъркахме много, те си играеха тяхната игра и така се получиха нещата. Нямаше интрига, за съжаление, може би щяхме да сме малко по-щастливи, ако беше по-завързано, но все пак има и други турнири. В такива моменти може би пропускаме или не често се случва да се отдава дължимото и на съперника, защото двете момичета наистина играха много силно, така ли? Да, това, което Соето каза е напълно вярно за нашата игра. На нас не ни се получи нищо, не успяхме да затрудниме съперника достатъчно, за да правят те повече грешки от нас. Те пък показаха много хубава игра, с която ни надиграха. Честито, нали, на момичетата, ние си честитихме през мрежата. Вие сте доста опитни в лицето на Дарина и Елеонора. Виждате ли наистина изключително перспективна двойка, която може да стигне много надалеч в световния волейбол? Ами пожелаваме им го, надяваме се да успеят. Те са бъдещето и другите по-млади двойки, които са тук на турнира. Пожелаваме им да стигнат колкото се може по-далеч и се радваме на техните успехи. Добре, и последно казахте, че продължавате да се напасвате. Колко още планирате да се напасвате, за колко турнира за напред? Колко планираме? Зависи с техниката как се сработиме. Искаме да кажем, че работиме здраво за техниката, за да вземем скоро награда за най-техничен състезател. Коя от двете? Славето се бори за тази. Готова ли си да посрещнеш тази? За първи път. Но зависи на кои турнири ще може да участваме. В смисъл, в кръга на шегата напасваме се. Познаваме се толкова добре, че нали, не мога да кажа, че дори това ни е някакво оправдание за загубите, които имаме, но ще играем на колкото се може повече турнири. И без напрежение, видимо. Естествено. Ще се опитаме. Ще се опитаме.